Tukaj, kuj! Tukaj. Jej, cede. Ja zapiciałem tu! Ja mam wtedy tatu! Wiecie co tu! Patrzmy tu! Ja zamachę tu do tej marki pakety z fizjologą. Ty to jasno nie ma. Teraz wróćmy po marki. Ja mogę. Ja mogę mi wika tu. Mogę mi wika, ja mogę. Vista da arena, abraço! Married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? But I hadn't been for Cotton Eye Joe. I'd been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? Moni me bi. Ja, brando, la maschera. Ok. Moni, apetisca per romantica, non si chiede. Stai qua. Ma non cucinavo, no, stai romantico, bra. Nice English, by the way. Yay. Yeah. Tavra, faci-te za cuvă. O, ne, o, ne, toma plaš, gledaj, bote bojko še me bije. Ama nema, a vasku, kak ma, Ama nema. Ama nema. Ама нема, брат. Ами не мога да пява. Еми, брат, държима се гордо, сме равни, подлеги равни. Не мога да пия, Васко. Кой не мога да пия, Васко, бе? Този купли не мога да пия, бе. О, че, бе, как си мъгите, брат, майка ти да е, Васко. Как ти, брат, магиите даши магия? Васил го бия на катаклизма, тук не мога да бия. Брат, видиш ли, аз бъркам ли си, Васко, забеляваш, че брат, бъркам ли си една магия? Бърка се магията, спираш да ходиш, защо подявате? Не, бъркам ли си магията, магията. Ма то аз ти бъркам постоянно магиите. Tiga, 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 ti
даже тук се използва F1. Добре. F1. Това. Добре. Вау. Кеф има брадвата ти. Ела тук, добре. Ааа, тази пустък тръгвам. Честно. Ми то и аз нямам. Да, нямаш ти. Нали си го използвай, бе, идиот? Или така, пак. Добре. Ще не си талантите. Ни пока. Аз се бърках магийката, само че изпърлих, ама не знам какво. Ну, татко, яш кафира, яш пира, яш! Ну, яш пира, казах, ладно. Яш пира, бе, яш какуя, бе, яш, амо, бе, яш ту какуя, бе. Амо, амо, да ми бе. Амо ли, хуй ли, хуй, ай, Марс, то сблизко. Марс, че вече ми пипаш от така е, Марс, каза го. Где е побега? Ай, ти аз има пила, но Марс, ко няма ма биш. Ай, аж, о, Марс, я тук. Не го, не го, Марс, ме, но Марс, Марс, капеш. Махте си я! Не бил някакъв повече, тук е, ну час два тук. Мой игра. What the fuck? Е такова фък, брат. Абе, я мачва тук, аз съм. А я що ти запър? А, не знам. Мърси. А, бе, ма искам да го дължиш както твърди за мене, за чешмата, шо ще застреля. Да ме бие за трети път е бати.
Значи му нямал късмет, що ме бие трети път. Сега ще ме бие още един път. Ще ме бие още един път. Не дай, молец. Не, аз не знам, арени ли ще правя или просто си правя дуели с тебе. А той го няма, да, аз не го чувам. Гледай му кривия хуй. Генерал. Ти не чули, че той си свърли микрофона чак на другата част на стаята? Опитай се му правиш нещо, не спрят да го ръсна, не ви. Моми. Не. Той ме удари! А, не! Паникосах се! Той ме бие! Няма да стане това! Няма да стане! Няма да стане! Няма да ми стане. Това би! Да, ти ще се пънте, казвам ти!
Ja.